Как да сменим късата светлина на А3? Така, в случая не е лявата. Вдигаме капака и първото нещо, което трябва да направим е да махнем капачката отзад. Дръпвате леко назад и вдигате нагоре. Тия зъбчета трябва да излязат така. След това какво имаме? Релето отзад и буксата. Сега може да извадите кабела с буксата или когато завъртите обратно на часовниката, ако гледате отзад. Завъртите това реле, кабела автоматично сам се излиза. Така, и вадите. Сега, нека първо да извадим всичко и ще видите кое как влиза. Така, вадим го това. Ето е кружката. Имате тази черна пластмаса, която трябва да завъртите също обратно на часовниковата стрелка. Сега, трудно се вижда, но така, и дърпате леко, който иска да разбере точно какво положение влиза. Когато издърпате, внимавайте, за да не завъртите, да погледнете точно как е. Значи, ето тези метални пластини трябва да са отдолу, леко така завъртяни, за да може, като напъхате самия захват, да завъртите и да штракне. Така, и кружката. Кружката си има положение. Сега виждаме така, това зъбче и този чоп. Те са нагоре в случая. Трябва да я поставим по този начин. Не знам сега дали ще видите, но ето. Трябва да легне ето така. Вадим кружката. Така, вижда се, че е похабена. И така, по обратния път. Първо слагаме кружката. Сега да видим кое как ляга. Когато сложим кружката, тя се ляга отвътре. Така, само малко е трудно се на ръка, но да. Така, кружката си ляга. Когато легне, да кажем, че е така, това си има крачета тук, които влизат в пластмасата. Така, когато влязат в пластмасата и завъртим, тези два чопа на кружката бутат тази вътре жълта пластмаса на една страна. Тя на свой ред бутва ето това зъбче. Виждате ли го жълтеникълто? Преди това реле да влезе както трябва тук в пластмасата, ето си има чопчета, така, и да завъртите на кружката, преди това не може да сложите кабела, тъй като този жълтеникъв чоп пречи. Затова и когато завъртим обратно да извадим това реле, този чоп бутва буксата и вади кабела. Това е малко пипкало, понеже няма много пространство. Тук пречи, това е кутията за... От самата страна е кутията за бушоните, тук пък имаме казанчета и чуеси. Това е.